Здравейте, всички от YouTube, да, продължават да ми спамат. Значи, след като господин Сафрона посна във Фейсбука си, че аз съм бил зад страницата Спиндерман, наистина много хора си помислиха, че аз стоя зад Спиндерман. Обаче това не е вярно. И може би тук може да видите всички страници, които са създадени от мен. Нали, първата си е Venom 9, че е Synonymous, това си е моята си официална страница, след което е RoboWire Gaming, което нали си е страницата на гейминг отбора ни. След това идва страницата Venom, която е като Спиндерман, само че не е толкова известна, също въобще не е известна. И съм си я направил за фън просто с... Копирайт! Да, копирайт, може би от него. Но... да. И другата е на един футболен отбор. Да, тук ми показва всички страници, на които аз съм админ и вероятно не виждате Спиндерман. Съжалявам, че съм ви разочаровал. И съжалявам всички фенове на Сафрона, че съм ви разочаровал. Сега моля ви, спрете да ми пишете някакви серандурщини по Фейсбука и ходете си избивате комплексите на майка си в стаята, разбира се. Пустете ви профил. Да, даже самият Спиндерман е писал, че... оп. Това е някаква друга страница на Спиндерман, някаква фалшива. Ето, 23 000, харесва ми пише, той има 24 000, ето тук. И тук е написал, нали там на неговия си страхотен език, Спиндерман, че Сафрон е направил разследване и е, не, там е посочил различни хора. Да, и не каза, че не е това. Ами, нищо, мерси Сафрон за рекламата. Човек, ци пълен плюс, благодаря ти много за селските печали там. Така че, да, какво да коментирам? Респект. Посетим профил. Благодаря за това, че ме посна. Ти ако искаш си ме храни, на мен ми се, но... аз знам, че не стоя зад страницата Спиндерман. Така че, да. Направих факт ли, само знаете, че аз не съм Спиндерман, за съжаление. Аз съм Веним. Аз мразя Спайдермен. Да. Не съм на Веном, сигурно. Може би по них не имам и сте разбрали това. Така че... да, искам да ви разочарам всичките, да ви кажа, че аз не съм Спиндерман. Ако бях аз Спиндерман... ако бях аз Спиндерман, нямаше да го крия, това е истината. Предполагам, че не си Спиндерман. Да, предполагам, че не съм Спиндерман. Еми това е, значи... дано да я харесва клипчето и просто си знаете, защото... не, ето, кой стои зад страница Спиндерман е некъв пич, качил мой клип. Аз я бах майката и хой и да си... ай, какво, ай, чао.